Чудили ли сте се какво би било да се събудите по време на операция? Мисълта сама по себе си е достатъчна да ви накара да потръпнете. Може би някои от вас са е изпитвали притеснение и страх при мисълта за операция, притеснявайки се за тази вероятност. Страхували ли сте се някога от подобна ситуация? Чувствайте се си свободни да споделите в коментарите. Представете си, лежите на операционната маса и изведнъж осъзнавате, че сте будни. Очите ви се отварят. И виждате ярки светлини в операционната, както и хирурзите закрили лицата си с маски. Паника, вероятно, веднага ще ви обземе, когато разберете какво се случва, дори и ако сте избрали доброволно да се подложите на тази процедура. След събуждането от опойка обикновено сте дезориентирани и объркани. Мозъкът ви може да се затрудни да обработи ситуацията и страхът е естествена реакция. Непознатите гледки и звуци на операционната зала могат да бъдат стресиращи, особено ако в него момент интервенцията ви продължава с пълна пара. Но не се притеснявайте, шансът това да се случи е изключително малък, вариращ от 0,1% до 1% в зависимост от процедурата. И дори ако сте сред малкото късметли, едва ли ще е задълго. Хирурзите са обучени да се справят с такива ситуации и бързо ще ви приспят отново. Така че макар идеята да се събудите по време на операция да е плашеща, запомнете, че това е изключително рядко и обикновено хирурзите са подготвени за такива ситуации. А напредъка в опойките продължава да и процедурите по-безопасни и ефективни. А ако някога сте имали този страх, надявам се, че тази информация ви носи малко успокоение. Ако ви е харесало да изследвате тази странна възможност, не забравяйте да дадете палец нагоре и се абонирайте за още интересни сценарии. Кажете ми в коментарите, какви други странни възможности искате да изследваме. Благодаря.